Здравейте и добре дошли в канала The Bulgarian Shinobi. В този канал може да очаквате клипове, главно на Наруто, но може и да има клипове на други анимета. Нямам измислен определен график за клипове, но според мен ще качвам около един клип на седмица. Клиповете, които може да очаквате в този канал, са от сорта на топ 10 класации на Наруто, като повечето пъти ще бъдат герои, подредени по сила. Хипотетични битки между два героя, като сигурно ще викам някой друг да говори с мен или сам ще обяснявам защо еди кой си ще бие еди кой си в хипотетична битка. Пример мога да ви дам с ако вземем примерно Джирая и Кисаме. Също така ревюта на новите глави на Боруто. От сега обещавам, че има ли спойлери в определен клип за Боруто мангата, няма да се показват на тъмнел, няма да се показват на заглавие и ако са в клипа, в началото на клипа винаги ще преупреждавам, защото аз лично не харесвам да ми спойват неща, така че винаги ще се постарая да опазя хората, които се пазят от спойлери. Останалите ми идеи за клипове са по-отделни и няма смисъл да ги изброявам всички, така че ако имате някакви идеи за клипове, напишете ги долу в коментарите, ще се радвам да прочета какво искате да видите. Лично аз съм гледал Наруто 3 пъти и съм чел мангата един път, като не включвам някакви отделни преглеждания на детайли или на определен епизод, или ако искам да разбера точно какво се е случило тогава, защото нали си припомня разни неща. Така че бих казал 3 пъти плюс минус малко. Направих канала, защото аз лично говоря твърде много за Наруто с хората, които са около мен. И мисля, че имам много хора като мен, които искат да говорят за Наруто или за някое друго аниме. Сега тук ще говорим и за други анимета понякога. Но има много хора, които според мен нямат с кой да си говорят за такива неща, или нямат с кой да си говорят точно за определено нещо, или може би имате приятели, които гледат аниме или които гледат Наруто, но не са толкова запалени като вас и някак си не върви да им говорите за такива неща като хипотетични битки. Ако обаче имате такива приятели, кажете им за канала, ще се радвам да дойдете те, но идеята на канала е, че ще се съберем тук хора, които разбират Наруто или от други анимета и ще си говорим в коментарите, може по-нататък да си направим Дискорд, когато станем малко повече. Ще се радвам да ви видя в следващия клип. И ако имате отново някакви идеи, напишете ги долу в коментарите. Това беше за този клип. Не знам как да го приключа, но чао!